път, когато играем турнира за Купа на България, сме срещу Пловдив. И те имат едно много интересно качество, когато дойде този турнир, се играят изключително свободено. Така имат доста хазартни шутове, играят доста различни защити, нестандартни, опитват се да ни объркат и винаги ние като фаворит има може би някакво напрежение. Не бих казал, че то е повлияло. По-скоро те така играха супер освободено, докато ние трябваше малко да, както се казва, да се отърсиме от това, което ти казваш, нова зала, защото тази зала е нова за всички. Ние сме тренирали, ние сме тренирали два пъти повече от останалите, като шоуите даже не бяха точни, бяха малко. Така че нормално всички очаквахме такъв матч. Очаквахме да е трудно, но трябва да бъде трудно, защото все пак това е Купа на България и да дойдеш да бият с това, би било окей за... Да ви кажа честно, не е само опит, ние така бяхме се фокусирали да играме с всички агресивно, да лимитираме на всеки един от тях страни, както знаете, матчът има много силни човеци за Писков, Маша Мърбица, така че те имат доста изпълнители. Не се бяхме фокусирали изцяло върху образ, върху всеки един от тях. Така и смятам, че накрая, както и другата песна, и усилията, които полагах на цял матч, доколко по-широкото ротация ни помогна? Радвам се, че имаше много хора, днес, както знаете, е работен ден. Надявам се събота и неделя да дойдат още повече хора, както да подкрепят отборите, които са гости, така и нас. И да стане един баскетболен празник, колкото е светирано да звучи, за всеки един играч е хубаво, когато залата е пълна и когато има атмосфера, и когато нашия труд е възнаграден с това, че хората идват и обръщат внимание. Доколко по-широката ротация помогна за днешната победа и колко ще бъде от след като почивате утре и играете да е много по-важен? Безспорно ще помогне, но нашия отбор, както виждате, е така селектиран, че да можем да издържим в темпо на Гасен цикъл. Знаете, в началото бяхме и с Ливака, имахме супер купа, така че ние сме свикнали да играем така повечето мачове. Надявам се всеки да е жив и здрав, да се запази и следващия матч искаме да победим. Балкан или Левски? Кой е предпочитан? Няма да предпочитам, като си на купа, който дойде трябва да го победиш. Това е. Ние имаме сили да стигаме купата, дали имаме сили да победиме, ще видим. Аз не обичам да говоря предварително и искаме да покажем какво сме тренирали, какво можем и оттам нататък вече каквото се покаже.